поне това, което ясно се изрази вчера, че единия глас с санкциите ще бъде факт. В смисъл ще има цена. Руската икономика и аз мисля, че руските бизнеси, които ще бъдат засегнати. Аз лично, ако съм руски бизнес в момента, не бих стоял безучастно да гледам някакъв човек, който го наричам мой лидер, да унищожава стойността на моята компания или да унищожава стойността на моите клиенти. Така че тук е въпрос на и на руската държава, вътрешната и така имунна система, до каква степен може да понесе каква болка. Тоест казвате ни, че само отвътре може да бъде решен конфликта, да му бъде сложен точка, така ли? Ами в този момент военни действия са невъзможни. За съжаление, той това, което ясно вчера каза, е, че би използвал ядрена намеса, ако някой си позволи да направи военно действие. Това означава, че кой каквото говори, това няма как да се случи. И за съжаление, военни действия от НАТО, независимо какво се случва с Украина, ние стоим и гледаме отстрани с натовските армии на границата, реално не влизайки по никакъв начин не влияйки на този процес, но процеса, икономиката, само да кажа, Русия, България мислим за много силна, много мощна, но нейната икономика реално е много лимитирана. Тя, ако я погледнете Русия на световната карта като част от световните икономика, тя е съвсем мъничка. Ако нарисувате картата на света с икономиката, тя е съвсем мъничка и де-факто какво има Русия? Има петрол и газ и има оръжие. И всъщност прилича на една бензиностанция с ракети. Тоест, вие очаквате бизнесмените да се разбунтуват и да свалят Путин, така да се каже. Путин ще влезе ли в санкциите на Европа? Аз мисля, че този човек трябва да понесе своята отговорност. Моето мнение е да. Имаме ли канал към Москва?